На българското и балканското. На това ще заложи страната ни по време на председателството на Съвета на Европейския съюз. Това заяви министърът на българското председателство Лиляна Павлова, която се срещна с почетните консули у нас, за да представи основните приоритети пред председателството ни до година. Първият от тях, националният, ще се реализира чрез въвеждане на българският език като официален на събитията през 6 месеца на председателство. А събитията, по думи на Павлова, нарастват постоянно и техният брой вече достига над 280. Българи в реализирани в чужбина. Тези всички, които работим тук, останали сме в името на това, сега е уникален шанс да променим имиджа на България, а не да казваме, то това го направихме по-български, другото по-български, докато сами се самопринизяваме в това какво сме и нямаме самочувствие, няма да ни уважават и навън. Така че и срещи като тази се надявам, че ще дадат тласък в тази посока. Освен родното, във фокуса на председателството ни ще бъде и балканското, тъй като основният ни приоритет е развитието на Западните Балкани и връзките на България и Европейския съюз с тях. Нашата, така бих казал, доста амбициозна, може би, задача е да направим на базата на тези заключения анализ държава по държава от Западните Балкани и за всяка държава да дадем един честен, но реалистичен план в следващите 5-10 години, кои са стъпките, но и кои са възможностите като срокове, за да може да върви по пътя на членство. И нов елемент, който добавяме, това е дигиталната свързаност. Дигиталната свързаност, пречупана не само през директиви и законодателство, това, което сме поставили, вече имаме разговори не само с комисаря Габриел, но и с комисаря Хан, който отговаря за разширяването, да работим за отпадането на роуминг таксите. Също и в страните от Западните Балкани, така както са валидни за страните от членки на Европейския съюз, считаме, че това би било нещо, което ще могат да пипнат, да усетят като Европа, като европейска солидарност. Първата среща, свързана с Западните Балкани, ще се проведе именно в София на 26 и 27 октомври, като на нея ще се обсъдят теми от сферата на правосъдието.